Тракийско светилище, източно от село Мътеница, наречено Меча, Корея или Кория. И деца вярни. Едното е с О, другото и с У. Е това отгоре. В Google Maps е маркирано, обаче не това място. Назад, на юг. Некоректно е отбелязано. Не знам кой го е отбелязал, но там не е светилище. Там са просто едни камъни и върхът не е толкова висок. Той е по-скоро в ниското. Сега се качим горе. Може и да намерим керамика между камънака. Един колега е ходил там, снимал го и е намерил керамика. Меча Кория. Красиви форми. Има и ямки или човешка намеса. Но след като е дадено за светилище, ето като зад е този големият, долу има легнал. И там има качели издълбано. От тук се вижда и вода вътре има в ямката. Този е останал на тясната страна. Пънчето на гъба. Но не прилича много.
под наклон. Прилича и на фалус. Много е остър за фалус отпред. Странно. Две врагчета са. И по средата има седловина. Хубави места се избират. Тракийците. Траките, древните траки. Заплювали си такива врагчета. И е нормално да има за тях светилище. Особено където има скали и висока точка. Това е седловината. Каменистия враг е от западната страна, а от източната е другия. Било е култно място. Поне е описано. Някъде бях прочел, че било тракийско светилище. Не го наричам аз така. Наречено и преди мен. Вече съм на върха от източната страна. Той е продълговат и каменист. Интересно. Штръкнали като бръсначина нагоре, като ножове. Скали. Тук може да се качим горе на скалата. Малки полянки има. То е самостоятелно ето и възвишение. Имам чувство, че е копано и тук под камъка. От и маняри. Ето е една по-голяма, като лигян ямка. Дали има човешка намеса или е природно сътворено, не знам. Обаче тук има нещо, като че е изсичано с правилна форма. Природата не създава правилни форми, правоъгълник. Но понеже скалата не е трайна и са рони от атмосферните условия. Така че е напълно възможно да е имало нещо. Ей тук. Ги още. Те са позалечили. Скалата се е разрушила. Че хубава гледка. Че дълбоко враг. Тук между. Явно е бил проход. От тук са минали, са вървяли траките. Откъде продължава. Ако имало селища и са събирали на дадени празници или култови ритуали, и е използването и нещо като коридор, път. Обрасло е със страни сега. Аз се качим от среща. Да се прехвърлим от другата страна. Голямата скала. Мечи камък. То нататък има още. Никога не съм идвал тук. Минавал съм. 2 пъти съм минал от западната страна, има път.
Тук личи да е изсичано в кръг. Част от дъга е останало. Дали е природно образование или ръкотворно. Там другите са по-интересни. Единични е така като ръката ми, като пръстите. Природата се играе както се иска. Средна гора. Тези западното възвишение е маркирано като Меча Кория. Това открих в нета. И е дадено за светилище. Една иманярска яма. Това е само иманярско. Какво да търся тук? Вода. Извор. То направо си цяло праисторическо жилище. Тук спокойно 5-6 човека могат да се натаркалят и да нощуват. И покрива е гладък равен. Няма кой да ти пречи, прав може да вървиш от едната страна само че. Тук дърва, огньови са си палили. Може да се свиеш при лошо време, дъжд, вятър. Това е някъде около 5 метра на дължина. И в най-тясната част там е около 2 метра и половина, а зад мен е някъде към 3 метра и половина. Значи представлява нещо от родът на трапец. Неправилен правоъгълник, чий консерва има тук. Минаме през нея и тя продължава отгоре. Козирката Еркер е над мен. Его камъчето. Какво представлява? Обаче явно е било запушено от едната страна. Или ето с камък е паднал. Може да е ползвано някога като жилище и като скривалище. Нищо чудно. Камък. Големите блокове, качели някакви циклопски ръце са ги наредили или разхвърляли по върхът. Даже и проход има. Само че аз няма да мога да мина. Тук те трябва някоя манекенка. Потъничка. Само може да се обиколи от другата страна. И то изглежда като проход. Да е вървяла тук тракийската церемония. Отдолу от ниското се задава, минава през този проход и продължава към светилището. Там. Меча Кория. Той прилича като немска каска. Точно като каска е. Една фигура сигурно е снимана и я има в любители на скални светилища.
фейс група. Те са фенови там на подобни фигури. Банана. Малко е къс за банан. Извит като. Ето го прохода, където го снимах отгоре. И тук е някакъв проход. Тя скалата се е отцепила. Обаче всичките си е така извити. Няма с остри ръбове. И те са последните. Няма да ходя до тях. Не са ми чак толкова интересни. Бях тръгнал за друго светилище. И Ути Бачваров е в едно село, имат празник. Днеска по стария календар е нова година. Игнаш ден. Специален празник. Ей го светилището. За той става въпрос. Ти тук те е ровили уния на 4 крака. И маняри прасетата. За това става въпрос. Тук един колега е намерил керамика. На това място. Площадка. Терасирано. Заравнено. Те е копано, обаче кому е от арджиите, да идват да са калят прасетата. И къде са го издупчили, са го перфорирали. Приятна разходка на това връхче. Може да се обиколя, пикник човек да се направи. И хубави фотографии. Селфита си надялка. Керамика няма да открием. Шумата е много. Случайно, ако има някъде оставена, намерена оставена на купчина, само тогава е една ямка. Дали е ръкотворна, не се знае. Ама се качим горе да погледнем
гледката. Его, купанови от иманяри. Еми как. Но трябва да проверят. Дупката. Половин метър дълбока. След като е намирана керамика тук, и тази е по-малка. Тук прасета не са едвали. Тук са били прасета на два крака. И манярски. Чудесна гледка. Е, тук също е заравнено. Красива местност. Ниша. И дървото, където е израсло, е сцепило камъка. Дървото е по-силно от камък. Според мен това е изкуствено изрязано, защото природата равни повърхности не търпи. Тя ги прави неправилни форми или изоблено трябва да е било. А много добре личи. Къде е била скалата? Така е била. Като е тази заоблена. Значи нищо чудно. И тук да е било светилище. Тракийско светилище Меча Кория. Там има една ямка. И каквото се е случило е било не конкретно. Тук. Там, някъде в близост. А това, че е изрядано, че има човешка намеса, няма съмнение. Тръгваме си за днеска. Толкова от това връхче.